Интерактивни книги за забавление на пода. Как е възможно с книги не се играе на пода? Аз съм Диана Бойчева от издателство Ракета и ще ви разкажа повече за интерактивните ни книги. Това е книгата "Светът на динозаврите". За да можем да я четем удобно и комфортно с детето си, е най-добре да се разположим на пода. Отлистваме книгата, четем текст, който е на съседната страница и разлистваме натам. Ето сега ще ви прочета. Преди милиони години тук са живели чудни зверове. Динозаври се казвали те, на джунглата животински царе. Така можем да прочетем цялата книга с информация, много интересна информация за динозаврите, да я разлистим постепенно на земята и след това да използваме образувалото се пано за игра на пода. Сами може да се убедите в големината и в красотата на паното, което се образува за игра на пода. Когато разрешаваме на детето си само да играе, да се забавлява с тази книга на пода, ние създаваме у него интерес към книгите. Като цяло, вяра, че книгите са забавно нещо и, разбира се, време за себе си, в което да го оставим да се позабавлява, без да го наблюдаваме. Цялата колекция е създадена от дебел картон, което позволява здравина и, надяваме се, издръжливост, въпреки малките здрави ръчички, които ще си играят с книгата. Космос. Светът на динозаврите. Превозните средства, любима на всички момчета. И пътешествието на дядо Коледа.